Здравейте! Здравей, прекрасни слънчево същество! Много ни е важна и много ключова темата, за която ще си говорим, защото днес ще ти разкажа за един от най-неразбираемите за съвременния човек закони, които управляват Вселената и който толкова много пречи да можем да се влеем в потока на закона за привличането и да усетим неговите ползи, да усетим как той наистина започва да твори живота ни, да съгражда нашата реалност и съответно защо имаме невъзможност да упражняваме закона за привличането. Именно поради този закон, който е толкова неразбран от съвременния човек, който като че ли сме откърмени с точно обратния феномен, и това е закона за нулевото съпротивление. Или казано с други думи. Искам да забележиш сега, че всичко, което е около нас, предизвиква нашият интерес предимно с някакъв вид негативна информация, която кара вътре в нас да се зараждат едни супер негативни преживявания, като страх, омраза, ненавист, супер деструктивни ниски вибрации. И в резултат на цялата тази информация, която ни бомбардира, ние определяме нещата, които се случват в живота ни като справедливи и правилни и несправедливи и неправилни. И в резултат на онези, които определяме като несправедливи, ние започваме да се борим с тях и с несправедливостите в живота. Обаче, точно тук е много тънкия и много ключовия и важен момент. Всяко нещо, с което се бориш, всъщност това е точката на фокус, в която ти излъчваш своята вибрация. Всяко нещо, с което се бориш, ти му даваш твоята енергия. Всяко нещо, с което се бориш, те кара да произвеждаш деструктивна енергия. Малко по-късно ще ти кажа как точно да се справим, защото знам, че първоначално на хората, които определят себе си като хора, които са борбени, които се борят за справедливостта, много от тях може би ще им се стори малко странно и това е съвсем нормално. И точно поради тази причина казвам, че това е един от най-трудно разбраните закони на Вселената. Един от най-бавно осъзнаваните закони. Всяко нещо, с което се бориш, ти привличаш още от същото. И не просто. Всяко нещо, с което се бориш, ти го храниш с твоята енергия и по този начин ти го умножаваш и привличаш още и още неща, срещу които да се бориш, които да влязат в полезрението ти. Миналия ни лайв беше много ключов, непременно го гледай, ако не си го гледал, защото там си говорихме за филтъра, който сами поставяме пред собствените си очи и през който ние гледаме на света и благодарение на който филтър определени неща, събития, случки, обстоятелства в живота ни се подреждат по точно определен начин. И когато ти сложиш в теб филтъра на борбата, филтъра на отрицанието, филтъра на несправедливостта, сещаш ли се какво се случва? Онова, което излучваш от теб, ти го умножаваш, ти го храниш с енергията си и по този начин го правиш. Закона, за който си говорим в момента, да осъзнаеш защо се случва това, което се случва в момента не само в България, но и въобще по света. Защото всички ние се борим обаче през негативната вибрация. А борбата, прекрасно и слънчево същество, ражда борба, връща борба. Войната създава война. Не случайно и в Библията, не случайно и във всички свещени текстове се говори именно за това. Но аз няма да те провокирам да отидеш в някаква крайност и когато ти ударят едната буза да дадеш и другата, което между другото е невероятно ценно, но то иска малко повече път на вътрешно осъзнаване, за да стигне човек до този извод. Но искам да си помислиш една българска поговорка, прекрасна. Каквото посееш, това ще пожънеш. Когато посееш борба, ти именно това ще жънеш. Когато посееш негодование, съпротивление, отрицание, омраза, ако ще, защото именно на омразата се базират взаимоотношенията в обществото в момента. Ето това е една от много силните причини, поради която аз съм толкова щастлива за всички хора, които се събираме в нашата прекрасна групичка.
Защото тя не е базирана на отрицание, на борба, на негодование и на всички тези нискочастотни вибрационни деструктивни частоти, които всъщност привличат още от същото. Но ти можеш да срещнеш навсякъде стотици хиляди групи, които обединяват на база на тази деструктивна нискочастотна вибрация. И какво ражда тя? Тя няма как да роди любов, светлина, обич, добронамереност, подкрепа. Няма как нискочастотната деструктивна вибрация да роди и да създаде нещо, което вибрира във високочастотния регистър. Обаче тази черта да се борим с нещата и да негодуваме, всъщност ние сме си отглеждали хилядолетия подред. Това е един инстинкт, който ние сме буквално заимствали от своите родители, те от своите родители, навик, който сме отглеждали. Когато нещо не ни харесва, ние започваме да водим война с него. Само се замисли, ние дори водим война с самите себе си. Водим война с своите собствени недостатъци. Водим война с тялото си и с килограмите. Водим война дори във вътрешен план. И нима това доведе до нещо добро. Много важен момент, в който вярвам ще те накара да се замислиш върху тези неща. Какво обаче е добре да правим тогава, когато срещнем несправедливост? Забележи как се случва еволюцията на едно човешко същество. В повечето случаи, в голяма процентна степен, ако се замислиш, ще видиш как младите хора, те са истински бунтари. Точно така съм била и аз. И аз, между другото, продължавам да бъда бунтарка, само че вече го правя по един различен начин. Но с течение на натрупването на годините, човек, бидейки по-мъдър, ставайки по-мъдър, той започва все повече да прави нещо, което е ключово, когато искаме да променяме себе си и нещата около себе си. А именно, първото нещо, което е важно да направиш, тогава, когато усетиш, че някакъв вид борба, негодование, съпротивление, нискочастотна разрушителна енергия започва да навлиза в теб. И именно първото нещо е приемането. Ето това е характерната черта на хората, които имат повече мъдрост, на хората, които имат по-дълъг жизнен път. Приемането. Първото нещо, което трябва да направиш, за да неутрализираш тази супер мощна деструктивна енергия, с която всъщност ти без да осъзнаваш, наливаш още и още и още енергия в нещо, което ти не желаеш да дойде в живота ти. И по този начин всъщност без да осъзнаваш, ти го привличаш отново и още по-голямо, и още по-силно, и още по-мощно в живота си. Хващаш ли ме внимателно? Защото това е един от най-важните ключове, за да заработи закона за привличането за теб. А именно закона за нулевото съпротивление. Ето двете неща, които са изключително важни. Първото, това е приемането. Да, в света има много неща, които не са по твой вкус и които не хармонират на филтъра, който ти си избрал да поставиш пред себе си. Така е. Но значи ли това, че ти не харесваш нещо, значи ли, че то не бива и няма право въобще да съществува? Защо просто не дадем право на дори на нещата, които не харесваме, да имат своето съществуване? Защото всяко нещо, което съществува, за да го има, значи някой, определена група, имат нужда от него. Без да изпадаме в крайности, разбира се, нали? Да приемеш факта, че дори ти да не харесваш, да не обичаш и да не одобряваш нещо, той има правото на своето собствено съществуване и живот. Ето това е първата точка. Приемането. Да приемеш. Да, аз не обичам тиква. Но това, че аз не обичам тиква, значи ли, че трябва... Тиквата може да се приеме метафорично, нали ме разбираш правилно? Това, че аз не обичам и не харесвам тиква, значи ли, че трябва да изкореним тиквата от лицето на земята и никой никога повече да не се докосва до тиква, само защото аз не я обичам? Защо просто не приемем съществуването на тиквата? Да, аз не я харесвам, макар че между другото аз обожавам тиква,
Аз може да не я харесвам, но има толкова много други хора, които имат нужда от нея и за които тя е изключително полезна, вкусна и ценна. И всички тези неща, които ние и нашето его приема, че са най-правилните и най-верните, защо просто не допуснем, че за други хора това е част от техния път на развитие и от тяхното стъпало, по което вървят? Първото нещо е да приемеш. Има всякакви неща по планетата. Твой филтър обаче, който си сложил пред очите си, определя с кои неща ще те срещне твоя живот, ще те събере твоята реалност и твоята вибрационна честота. Забелязал ли си, че колкото повече неготуваш към едно нещо, като че ли толкова повече от същото се изсипват и буквално се изливат върху теб? Забелязва ли си този феномен? Това е ето точно този закон, за който ти разказвам в момент. Защото негодованието всъщност привлича още от същото, тъй като ти наливаш твоята енергия и сила в нещото, което не харесваш. И по този начин го правиш по-силно и му даваш възможност все повече да се разширява. Огледай се в нашата реалност и ще видиш защо всичко е такова, каквото е. Защото толкова много хора деструктивно, през нискочастотна вибрация се борят по един наистина негативен начин. Второто много важно нещо, което е добре да направиш, когато усетиш именно това негодование, което се надига в тебе. Първото беше приемане. Второто е да игнорираш. След като дадеш правото на това нещо да съществува, в света има всякакви неща. Когато, помисли си, когато срещнеш нещо по пътя ти, което не представлява твой интерес, което по никакъв начин не те закача, не закача твоята емоционалност, ти продължаваш напред и много често забравяш за това нещо, защото то не привлича твоята енергийна същност. Ето защо толкова много ни обгазяват с негативна информация. Защото това са онези кукички, които хващат нашата емоционалност и я карат да произвежда негативна вибрация, която храни това нещо и го прави още по-голямо. Когато започнеш да го игнорираш, а да го игнорираш не означава да го приемеш и да се съгласиш с него, да го игнорираш означава да не му позволяваш да влиза в вибрационен съвпад с твоя филтър на твоите вярвания в твоя живот. Да не го превръщаш в точка на фокус и да не го храниш. И третата стъпка е да започнеш да променяш нещата, но вече през една друга енергия, през една високо вибрационна частота. Забелязал си големите учители на нашето време, на предишните поколения и епохи, забелязал си как те не се борят с проблемите. И много често едни хора, които все още гледат малко по-повърхностно на нещата, си казват, че тези хора буквално не хаят за това, което се случва в природата, буквално въобще не се вълнуват от болните теми на злободневието. А всъщност това не е така. Всъщност тези хора водят истинска борба, само че това е борба, която стъпва на високочастотна плоскост и която наистина има силата да промени света. Когато се поддадеш на тези кукички негативна вибрация, когато се поддадеш на страха, на омразата, на притеснението, на тревогите, когато им позволиш да станат твоя вибрационна същност, ти наливаш в тези проблеми от твоята енергия. И така им помагаш да стават по-големи. Същото се съотнася и за самия теб. Когато се бориш с твоите недостатъци и несъвършенства, ти ги правиш по-големи. Това е причината хората буквално като пате в кълчища да се оплитат в собствените си недостатъци и тъмна част, защото те не могат да я приемат. Да приемат, че тя е част от тях, че тя е част от пътя и че тя е онази много важна и ключова част, която позволява на човек да гради себе си в последствие. Не да се бориш с теб, килограмите ти, тялото ти, недостатъците си и от позицията на тази деструктивна енергия да се опитваш да промениш нещо, защото осъзнаваш, че така то става още по-силно и на теб ти става все по-невъзможно да се справиш с него. Нали си го опитвал този вариант? И аз съм го опитвал много пъти. Аз съм от онези хора, които
хиляди пъти са разбивали с глава стената. И колкото повече не се получава разбиването, толкова по-далече съм се опитвала да се засиля, защото съм си мислила, че засилката ми просто не е достатъчно така мощна. А всъщност, по-късно осъзнах, че работата е съвсем другаде. Не мога да променя нищо, когато вибрирам деструктивно. Мога да променя себе си и света през стъпалото, през фундамента на високочастотната вибрация. Онова, което е вътре, онова се проявява и навън. Онова, което излъчваш от теб, се превръща в фокус точка, която съгражда твоята реалност в последствие. Закона за нулевото съпротивление. Приеми различните неща. Спри да ги храниш със твоята вибрация. Спри да излъчваш тези деструктивни, нискочастотни, вибрационни частоти от теб на страх, отвращение, омраза, ненавист, самосъжаление. И това са характеристики, които няма как да те изведат на по-добро място. Просто е невъзможно. Това са две частоти, които са абсолютно в двата полюса. Ти се бориш срещу нещо, мислейки си, че ще го направиш по-добро, но това на практика е невъзможно, защото това са две реалности, които нямат допирни точки и които няма къде да се срещнат. Ако искаш да промениш нещо, трябва да го правиш през високочастотния фундамент, да стъпиш на висока вибрация, на светла вибрация, на любов. Затова големите учители казват, че любовта ще спаси света, че благодарността е енергията, която ти връща още и още хубави неща, за които да бъдеш благодарен. Войната ще роди война. Без крайности, разбира се. Има изключителни ситуации, в които са важни други мерки. Да, точно така е. Но когато става въпрос за начина ни на живот, защото начина ни на живот, прекрасно и слънчево същество, той вече почти единствено се базира именно на тази деструктивна борба. И колкото повече хора осъзнаят това, толкова повече ще можем да започнем истински да обръщаме и да променяме нещата. Ако знаеш колко много неща не харесвам от всичко това, което се случва около мен, но да се боря с тях, да ги соча с пръст, да ги хейтя, да ги коментирам, означава да ги разраствам и да ги правя все по-големи. Това е което правим всички ние, когато позволим на тази вибрация да ни завладее и през нейния фокус тръгнем да променяме и да обръщаме нещата. Една много-много важна точка, един фокус, върху който беше важно да насоча вниманието ти именно днес. Откъде тръгваш, от кой фундамент тръгваш да обръщаш нещата и да променяш себе си и съответно света през твоите вибрации? Ето това е ключовия въпрос. Закона за нулевото съпротивление. Колкото повече се съпротивляваш на нещо, толкова повече му даваш от твоята енергия и то го правиш доброволно и толкова по-огромно му позволяваш да стане. И пак, огледай се наоколо и ще видиш милиони доказателства за точно това. Приемане, игнориране и тогава през високата вибрация можеш да промениш истински твоя вътрешен свят и твоя външен свят. И щом нещо съществува, значи има някой, който се нуждае именно от това нещо, именно да премина през него, именно за да може да осъзнае нещата, процесите и всичко това, което се случва. Изключително важна тема. Много вярвам, че насочих вниманието ти към нещо, което ще ти помогне безкрайно много в пътя ти на овладяването на тази огромна, могъща сила на сътворяването, която владее всеки един от нас. Просто, както сме си казвали често, някои хора го правят абсолютно неосъзнато, други хора се опитват да вземат управлението на живота си в своите ръце. Ето това е нещо, което безкрайно много ще ти помогне да направиш именно това. Пожелавам ти да имаш един много вълшебен, много възхитителен ден. Усмихни сърцето си, усмихни цялата си същност и точно през тази вибрация можеш и имаш силата да промениш твоя свят,
а чрез теб и света на още толкова много хора, които ще срещнеш именно днес. Вълшебен, красив да е деня ти и помисли върху нещата. Те са наистина много, много важни, за които си говорихме днес. Вълшебен ден! Чао, чао!